Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на House Flipper. Днес отново се завръщаме в тази кошмарна къща, от която малко се съмнявам да направя някаква печалба. Преди да влезем в нея, не забравяйте, че ако искате още House Flipper, пръснете лайк бутона и се абонирайте, като си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам видео. Интересен факт. Започвам клипа точно в полунощ. Така. Нямам никакво желание да се качвам на вторият етаж, обаче трябва да го направим. Ох, мале, колко много паяжини. Дайте да почистим мъничко. Ето така. Уоу, ама той има много стаи. Какво, какво стана? Това е спалнята. И в нея има толкова много боболечки, че настръхнах. Дайте бързо да я изчистим. Начало ще купя ето това прекрасно легло и ще го поставя ето тук. Точно пред него ще поставя и ето този телевизор. Тук във ъгъла поставям нощно шкафче. От тази страна гардероб. А сега е време да доукрасим с детайли. Готови сме с стаята, не знам дали на вас ще ви хареса, обаче аз направо се влюбих в нея. Така. От лявата страна имаме тази масичка с сакси отгоре, едно готино килимче. От дясно върху нощното шкафче добавих и нощна лампичка, след което добавих и един шкаф под телевизора, върху който имаме DVD плеер, две картини, които са на жената и отстрани колони към телевизора. Това е цялата стая, според мен стана много добре. Оу, да не забравим и шторичките и завесите. За жалост от тази страна заради гардероба нямаше как да сложа завеса. Нека сега оправим ето тази стая, която реално е банята. Ето че най-накрая сме готови и с банята. Сложих доста готина мивка, тук имаме кърпа, туалетна хартия, килимче, отново огледало с лампа. Тук имаме сапонерка, която за жалост не ми дава да поставя върху шкафа на мивката. Други неща, които можем да намерим са този шампуан, четка за зъби и паста за зъби. Оу, и тук съм забравил да боядисам. Заедно с боядисването добавих и ето тази шторичка. А сега е време да се запътим към последните две стаи в дъното на коридора. Дали ще намеря труп в тази къща? Ако няма в тези две стаи, може би долу в мазето. Нека влезем ето тук. Окей, това е чисто празна стая. Брей. Този път първото нещо, което ще добавя, са завеси. Следва ето това легло в ъгъла на стаята. Естествено, няма как да оставя детето без бюро. Тук вземам ето този гардероб. А сега се захващаме с детайлите. Когато влезем, естествено, първото нещо, което се набива на очите, е бюрото.
На него можем да видим монитор, клавиатура, мишка, компютър и DVD, което да речем може да представим като конзола. След което имаме стол, тук имаме шкаф с картина и цвете. Пред леглото имаме готино килимче, под леглото имаме някаква кутийка и тук съм добавил една картина. С една дума направих стая, която е за малко по-одраснало момче. Нека видим и какво се крие ето тук. Оле-ле, малка стаичка с килер, в който има зайче. Ей, зайчо, знаете ли какво си мисля аз? Удри! Така, ще разширим малко тази стая. Окей, погледнете колко интересна постройка направих. За жалост обаче трябва да се сбогуваме с нея. Доста дълго се чудих какво да направя тук и реших да направя стая за момиче. Първото нещо, което ще купя е ето това сладко легло. След което идва време за гардероб. И третото нещо за щастие са детайлите. Стаята е готова и стана наистина невероятна. Когато влезем, първо виждаме розовото килимче, след което на леглото имаме плюшени играчки. Отгоре картина, отстрани две лампи, обаче едната за жалост се бъгна. И както виждате, светлината отива настрани в стената и това не мога да го оправя. След което тук имаме един готин шкаф с огледало, а тук друг шкаф, който е на стената и може да се отваря по брутално як начин. Как мислите, това ли е мечтаната стая на едно момиче? Напишете ми долу в коментарите. А сега трябва да боядисаме и коридора. И така. Ето че най-накрая сме готови и вече може да слезем в масето. Въпреки че изобщо не ми се слиза, там долу това ме оплаши. Ох, чакайте да я продам тази врата. Ще намеря ли? О, не. Какво се случва тук? Картина за 10 долара. Махам я. Тук никой да не влиза. Няма да го оправям. Аз ще се побъркам ако оправя това мазе. Мале... Тези хора ще ме откажат от тази игра. Бързо да я продавам и да се махам от тука. Ето че имаме победител, който предлага 375 000 долара. Аз обаче ще се опитам да го набутам още малко. Колко малко? Само с 15 000 долара. Нека видим. Пичът е съгласен за тази ужасяваща къща ми. Окей! Благодаря ти адски много, приятелю. Със здраве да си я ползваш. И хората, които преди малко залагаха и се оплакваха, ми напомниха, че не съм направил кухня и продадох къщата без кухня, но няма значение. Вече имам 729 000 долара и с нетърпение чакам DLC-то за градините, където ще мога да си добавя басейнчета и какви ли не други работи. Апдейтът ще излезе съвсем скоро, така че бъдете готови. А ако този клип ви е харесал, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!